На 20 октомври 1838 година във Възрожденско Панагюрище се ражда един от най-бележитите българи за национално освобождение, обединение и просперитет – професор Марин Дринов. Виден историк от втората половина на 19 и началото на 20 век, известен обществен и политически деец, за когото професор Людмила Горина пише: за Дринов епитетът първи може да бъде повторен нееднократно. Той е първият български историк, получил солидно професионално образование и всички съществуващи степени и звания. Първият български учен, избран за член на всички тогавашни славянски академии, първият председател на първото българско научно дружество и първият министър на просветата в освободена България. Марин Стоянов Дринов завършва местното мъжко училище, където негови преподаватели са Атанасий Чолаков, Йордан Ненов и Сава Радолов. През 1858 година будните и предприемчиви панагюрци изпращат двама даровити младежи – Марин Дринов и Нешо Бончев, да продължат образованието си в Русия и осигуряват издръжка за обучението им. От 1 септември същата година те са в Киев и посещават философската паралелка на духовната семинария, а от април 1861 година Дринов учи в историко-филологическия факултет на Московския университет. Работата му като домашен учител в семейството на княз Голицин му дава възможност 5 години да живее в Западна Европа – Швейцария, Австро-Унгария, Франция и Италия. През 1869 година издава исторически преглед на българската църква от самото и начало до днес и тази монография, както и студията му «Българите и Константинополската патриаршия от 1870 година» са основополагащите научни аргументации за възстановяването на българската църковна независимост. През 1869 година той е сред създателите и близо 3 десетилетия председател на Българското книжовно дружество, което по-късно прераства в Българска академия на науките. В свое писмо до приятеля си Нешо Бончев пише: „Трябва, друже мой, да се работи сега и да се работи мъжки над народното ни самопознаване.